И продължаваме с скайп връзките. Сега на линия е Добри Божилов, писател. Добър ден! Добър ден! Здравейте, господин Божилов. Радвам се да ви видя, да кажа на нашите зрители, че вие сте писател. През 2019-та издадохте, смея да кажа, един бестселър за другата. Обещахте да напишете продължение, книга втора. Как вървят нещата? Ами това всъщност е... започваме с добрата новина. Нали знаете, хората като са карантинирани вкъщи имат повече време да четат книги. Така да съобща, че в петък ще излезе втората част, която се казва Заветът. Така беше написана под натиск на читателите. Доста сериозен натиск. Така че петък, събота, неделя, понеделник, надяваме се, въпреки така затормозената логистична система, тя да е по книжарниците и нашите читатели да могат да я видят. И в така безпроблемно време да я представите пред повече хора. Разбира се, излезе ли, веднага ще ви се обадя. Миналия път представихме за другата при вас и след това имах десетки обаждания вечерта. Вашето предаване очевидно е доста гледано, така че ще благодаря, ако ме поканите. Благодаря ви. Вие сте автори на политическа сатира Гай Балони, си спомням. Ако трябва да продължите Гай Балони, как би изглеждало днес? Вижте, Гай Балони, няколко пъти съм питан дали ще бъде продължавана. Казах, че няма да се случва това. Защото почваме да се въртим в един затворен кръг. Просто едни и същи глупости със същата фигура като главен герой се повтарят и нашето общество някакси не може да разбере, че той е основният проблем, а не нещо друго. Непрекъснато сменяме някакви малки гайки, оправдаваме се, търсим някакви извинения, а всъщност големия проблем всички знаят какво е, но не, някакси не успяваме. Но да, работите и като журналист. Знаете какво се случи с нашият колега онази вечер. Много неприятна ситуация. Вие се познавате, доколкото знам, лично. Слави Ангелов е баща на една съученичка на моята дъщеря до седми клас. Фактически учих в един същи клас. Аз не го познавам много отблизо заедно. Така виждал съм го. Знам, че той е изявен журналист, който се занимава така с организираната престъпност, с разследване на големи така далавери афери. И мисля, че в тази бандитска държава, в която живеем, е съвсем очаквано това, което му се случи. Гласът на истината под някаква форма винаги трябва да бъде смачкан. Той не е единствен. Знаете, Огнян Стефанов от ФРОК го биха. Васил Иванов също беше заплашван. Бивол непрекъснато ги заплашват. Така че ние не напразно сме на 190 и не знам си кое място по свобода на словото. Просто това е реалността. В престъпна държава, в която престъпността се слява с самата държава, е това. Много интересно, че полицията работи по една основна версия, според която журналистическата му работа и публикации са причината за този побой над него онази вечер. Ами аз не виждам друга причина да е. Естествено, полицията това ще каже. Отделен въпрос е какво ще разкрият, защото те, знаете, нашето правителство много добре говори пред медиите, но всъщност след това нищо не върши. Да припомна последното лъжовно обещание, че ще плащат 60% от заплатите, за да не фалират фирмите. Сега се оказа, че това е било просто някакво медийно изказване. Няма го в закона за извънредното положение, няма го разписано в никаква методика, никаква официална заповед. Просто някой пуснал някакъв кьорфишек в медиите и това. И по същия начин и полицията, нали, те естествено ще обявят това, което искаме да чуем, но дали господин Ангелов ще се радва да хванат престъпниците, това силно ме съмнява. Поне ако съдим по хванатите бибиячи на предишни журналисти. Да. Напоследък сме свидетели така на един доста назидателен тон. Днес гледах и българския парламент по време на така първо четене на законопроекта за мерките при така извънредното положение. Докъде ще стигнем с това нещо? Обвиняват се лекарите, даже си спомням преди няколко дни, втора градска болница ги обявиха даже и за неморални.
Вижте, това са типични сталински методи. Нека не се заблуждаваме. В България има сериозни опити да се въведе диктатура, включително с това напълно безсмислено извънредно положение, но аз все пак ще припомня, за да са хората в крак така с реалностите. Сталин също е обявявал докторите за врагове на Съветския съюз, също обявявал шофьорите, нали, периодично някаква обществена група, такава, която е по-интелигентна. В смисъл, шофьорите не са интелигентни, те понеже знаете, че са така затворена каста, която винаги може да изнудва властта, но примерно докторите, понеже за да станеш доктор трябва доста да учиш и ставаш доста умен, в един момент ставаш враг на Съветския съюз, т.е. враг на диктатора, и по същия начин това го виждаме сега. На тези хора във Втора градска не са им осигурили никакви условия да осъществяват своята дейност. На всичкото отгоре там почти няма вирусолози, това там са доктори с съвсем други специалности. В един момент идват и казват, тук ще направим инфекциозна клиника. Ами, това е все едно са при вас аз да дойда във вашето предаване и да ви кажа, вие ставате треньор на национален отбор по футбол. Нали, вие нямате никаква подготовка за това, нали, но... да, и те това направиха и естествено тези хора се възроптаха, прави се да възроптаят, и сега те започнаха стават виновни. Сега ще ги вкарваме в затвора, ако откажат. Еми, той доктора по-добре да влезе в затвора, нали, отколкото да навреди на пациент или отколкото да навреди на себе си. В крайна сметка ще издържи една година в затвора, така в името на спасяването на доброто име на бащицата. Това е истината. Просто управление глупаво с полицейско военно мислене, което си мисля, че с забрани и с затваряния се оправя всичко, но резултата от всичко това ще бъде един пълен икономически крах. Така е, но понеже заговорихме за здравеопазването, за лекарите, които са обявявани даже и в нехуманност, но точно на днешния ден, през 1951 година, е издаден указ в нашата страна за безплатно здравеопазване. Вижте, безплатното здравеопазване се лишихме още преди 27-8 години, когато тръгнахме по пътя на пазарната икономика. Няма безплатно здравеопазване. Има здравеопазване за богатите. Знаете, че като влезете в болница, повечето неща си ги доплащате. Клиничните пътеки се доят само за да пълнат джобовете така на една малка докторска аристокрация, а не толкова за да ви лекуват вас. Това е този идиотски, извинявам се за думата, полупазарен модел, в който само този, който плаща, е държавен. А този, който получава, може да е частник. Нали, разбирате каква глупост е това? Това е най-голямата идиотщина в световната история. Примерно, американския модел е, че и фондовете, и болниците са частни. Те вече преговарят помежду си, пазарят се, взаимно се контролират. Примерно, кубинския, британския модел е, че всичко е държавно. Нали, това е за мен най-доброто здравеопазване по модела на Семашко. Всеобщото държавно, всеобщо достъпно здравеопазване. Това е. Нали? А ние направихме някакъв среден хибрид, при който само плащача е държавата, пък получателите могат да са и частни дружества, и виждате, че здравеопазването се превърна в едно огромно крадене и от тук нататък пациента изобщо го няма никакъв. Ама вие виждате какво става. Не трябва да излизаме по двама души, а спокойно по улиците се разхождат много кучета, котки и така нататък. Вижте, аз смятам, че ние пресолихме манжетата с това извънредно положение. Разбира се, необходими са мерки срещу това заболяване от типа, примерно, малко по-строги мерки, отколкото спрямо сезонния грип, защото, както се оказа, това е един просто по-силен, малко по-силен сезонен грип. Сега ние въведохме извънредно положение, започнахме да въвеждаме някакви убийствени мерки, които ще имат много тежки последици след това. Както в предния събеседник говори, не е изключено да последва икономическа и продоволствена криза, и тогава човека, както правилно каза, ние изобщо нямаме вече производство на храни, макар да имаме предпоставките за това. И както са затворени границите за хора да минават, утре ще затворят границите да не се изнасят храни, и тогава ние какво ще ядеме? Наистина човека зададе правилен въпрос. Така че, според мен, прекали се с това извънредно положение, а в същото време наистина не се взимат елементарни мерки. Например, всеки човек, който си разхожда куче, трябва като го вкара вкъщи да му измие поне краката. Това повече собственици на кучета не го правят.
нали, с което вкарват всякакви вируси и бактерии. Има 15-20 хиляди бездомни кучета в София, които роват по кофите и изнасят всякакви вируси, инфекции и всякакви такива. Тоест ние не сме решили базови неща на хигиената, които са важни изобщо. И сега изведнъж тръгнахме едва ли не с танкове и картечници да се борим с коронавируса. Това е просто някаква безсмислица и някакво пълно безумие. А има и нещо друго. Ето, нали, частните болници не трябваше да приемат пациенти с коронавирус, но един така високо поставен бизнесмен отиде да се изследва там и сега болницата в карантина. Ами, вижте, аз ви казах, нали, ние не живеем в свободно общество и със всеобщо достъпно образование. Ние живеем в капитализъм, който изначално не е свободно общество. Хората не са равни. И съответно здравеопазване има само за който трябва, за който може да си плати. Това е истината. А иначе това, че частните болници стоят извън на коронавируса, това е друг огромен срам. Сега не може те да консумират само ползите от здравната реформа, т.е. когато има хубави, скъпи клинични пътеки, ние да ги освояваме, а като дойде кризата и техните лекари, нали, техните техники са нужни, изведнъж те оставят така в страни, нали, и да се занимават само държавните болници и ще правим, нали, някакви глупости от типа на преобразуване втора градска в инфекциозна, а в същото време, примерно, има частни болници, които имат доста добре оборудвани инфекциозни отделения. Значи те, когато трябва да изпълнят обществения си дълг, не правят нищо. А когато трябва да събират пари, правят всичко, което е необходимо. Е, разбира се, направили се едно изключение с господин Домощиев. Нали, нека дано да го излекуват, така жив и здрав да е, не пожелаваме лошо на никого, но просто двойните стандарти се виждат. А все пак този вирус и тази криза, която ни налегна, как според вас ще се отрази на културния ни живот, на литературата, на вестници, списания и така нататък, защото вие виждате, че вече почти не си контактуваме помежду си, нямаме достъп до много места, журналистите в парламента са изолирани. Вижте, аз ви казах, че тази ситуация според мен се ползва съвсем изкуствено за така засилване на авторитарния режим в България. Въвеждат се мерки, които нямат нищо общо с болестта, а в същото време мерки, които са важни за болестта, не се въвеждат. Тоест целта на това извънредно положение е просто укрепване на режима. Не знам сега дали това е възможно да се изпълни до край, защото той режим е толкова компрометиран и така разложен вече, че може би нищо не може да го спаси, но така някакво време може да му се даде. Но ако питате за последствията, значи културният живот, ние писателите, театралите, киното, това е най-малкият проблем. Значи икономиката е една така кула от карти, може да си я представите. Едно много крехко нещо. И когато бутнете две-три карти отдолу, тя цялата рухва. А тази икономика е нужна, за да съществуваме ние. Разбирате ли, без тази съвременна икономика с технологии, с обединяването на знанието на хората, с международното сътрудничество, разделение на труда и всичко това, без това сложно нещо, наречено икономика, планетата не може да издържа 7 милиарда човек. Ние не можем да издържаме толкова много хора с земеделие от типа Белчо и Сивушка, без торове, без трактори, нали, без автомобилни гуми и така нататък. Аз дори зададох един въпрос преди няколко дни в Фейсбук. Искам господин Борисов да ми произведе пшеница без гуми за трактора, без гориво, без резервни части, без торове и така нататък. Нали, защото сега лекомислено се блокира цялата икономика. А след това какво ще правим? И аз лично очаквам много сериозна криза, защото икономиката съвременната се крепи на връзките между отделните държави, между отделните компании, между отделните региони. В момента тези връзки са тотално прекъснати. Много фирми просто ще фалират. Много хора ще останат без работа. Драстично ще спадне покупателната способност на населението. А дори след това тя да се възстанови, много бавно се възстановява доверието, т.е. склонността на хората да харчат тези пари. Дори да си намерите пак работа, вие ще сте склонен повече да спестявате, отколкото да харчите тези пари. Т.е. икономиката ще удари едно много голямо дъно и ние трябва да се радваме, ако просто се разминем само с някаква тежка икономическа криза, а не се стигне до някакви граждански вълнения, революции, войни и така нататък. Защото
Просто много сериозен удар беше нанесен на тази картонена кула, която ви казвам. Тя фактически вече не съществува. Ние Да, в момента обаче... живеем. Ние в момента живеем на база на някакви натрупани резерви, но те са примерно за 2-3 месеца. Говоря не само за България, за целия свят. Имаме резерви за 2-3 месеца от енергия, горива, храни. Това е горе-долу резервите. Ние в момента тя ги консумираме и казваме, може да не произвеждаме нищо, но важно е да преборим вируса. Въпросът е, че след 2-3 месеца ще видим, че хамбарите са празни и тогава вече не знам. Не сте прав. Десислава Танева каза, че имаме храна за години напред, пшеница, слънчоглед, царевица и така нататък. Вижте, вие ако слушате какво говори правителството, просто това е безсмислица. Правилно каза този човек преди вас, че тук по селата няма хора в момента. Значи в селото, в което живее баща ми, знаете, пенсионерите лека-полека ги изгониха по селата да живеят, а там един така предприемчив българин си направил ферма, взела еврофондове и така нататък. И в един момент той няма хора, той няма работници, с които да работи в зрители и се опитва да връзва двата края само с той и семейството си, но естествено, тъй като му трябват няколко десетки човека да работят, а той ги няма, естествено, нищо не може да постигне. Нашето земеделие е абсолютно непроизводително и то предния ви събеседник много ясно го каза. Ние имаме потенциала да сме голяма земеделска сила по чисто климатични и географски причини, но хората ги няма в селата, няма и основната производителна сила, така че това изобщо не е вярно. Ние не може да ядем само жито и само царевица и качамак. Нали, е необходимо да работят следващите етапи, именно производство на животни, на мляко, на сирена, кашкавали, консервната промишленост, която ние имахме. Това всичко го няма. Това е хранително-вкусовата промишленост, която храни населението. Ако останем само на жито и раздаваме дажби като в обсадата на Ленинград, сигурно известно време може да оцелеем така, но уверявам ви, няма да е много мирно това съществува, нали, ако живееме дори две седмици само на хляб. Ще ви помоля за кратък коментар, защото така извънредното положение с коронавируса донесе и така интересни неща в политическия живот. Ето, президент и премиер загърбиха противоречията, господин Божилов. Вижте, очевидно е, че не са ги загърбили. Това е някаква така показност, от която и двамата имат полза. Президента има полза, защото той беше вкаран в един много мръсен капан, като го оставиха да проведе събитието на 3 март на Шипка и след това почнаха да всяват паника. В това и фактически сега той излезе един от виновниците за разпространение на коронавируса, а всъщност президента не прави нищо по-различно от това, което правят примерно в Великобритания, нали? При която изолират само уязвимите групи, а останалите могат да си живеят спокойно живота и което може би е по-правилният вариант. В крайна сметка необходими са наистина мерки, но целеви и насочени, а не така панически. От друга страна обаче Бойко Борисов с това извънредно положение наистина така нокаутира президента, обаче той сега създаде така паника, че в момента не може да се справи с нея. Разбирате ли, тя паниката има това свойство, че почва да се самовъзпроизвежда. И фактически, който е начало на държавата в този момент, той спада в много трудна ситуация, дори плановете му да са били съвсем други. И затова фактически в момента те взеха така публично да се подкрепят. Но истината е, че реалното управление в ръцете на Бойко Борисов, то просто няма необходимата компетентност да измъкне държавата от този хаос. Това е едно управление не само на корумпирани, но и на глупави хора, което е още по-опасно. И фактически ние, аз бих казал, добре да въведеме извънредно положение, но дайте да съставим някакво, както се прави при криза, правителство на националното съгласие, да е начало с някакъв безспорен авторитет, а не с някаква компрометирана фигура като Бойко Борисов, в който половината хора се съмняват, че прави всичко само за да се спаси. Нали? Правителство с участието на всички партии, разбира се и ГЕРБ, и БСП, и всички останали вътре, с някаква независима фигура, за да се върне доверието. Иначе в момента аз мога да ви кажа, че извън официалните медии, нали, които непрекъснато всяват паника за коронавируса, в интернет общественото мнение е обърнато. Повечето хора изобщо не вярват, че вирусът е някакъв проблем и вярват, че всичко е някаква пропаганда и паника. Което също е опасно, защото може да предотврати взимане на полезни мерки.
Така че ние имаме нужда първо да се възстанови доверието, което според мен може да стане не с извънредни положения, с някакъв вид политически консенсус, над партийно правителство или нещо такова. Първо това. И след това да почнат да изкарат напред лекари, които разбират, които са убедителни, нали, като примерно доцент Мангъров, професор Кантарджиев. Нали, много доктори казаха какви мерки са нужни за кризата и казаха, че тази паника, която се прилага, тя изобщо не е правилното решение. Това, което трябва да се направи, но ние не го виждаме. Ние виждаме някакви такива панически, случайни действия на някакво правителство, което не знае къде му е главата. И заедно с него и народа не знае къде му е главата. И всичко сега е някакъв такъв разборен хаос. Връщам се към задругата. Какви са хората в тази задруга, във втората част? Значи, във втората част ще има много изненади. Да. Хората ще бъдат шокирани още като разберат самото начало кой е главният герой. Уверявам ви, че шока ще е гигантски. Главният герой е един второстепенен герой от първата част, но има още някои характеристики, които няма да издам, които просто ще ви изненадат. В книгата има и много силен този път женски образ и има много, много интриги и неизвестни. Така че хората, които са прочели на ръкопис, казват, че тя така може и да задмине първата, но чакаме реакциите на повече читатели. Добре, можем ли да търсиме така някакви аналози с днешните събития и с днешните политици във втората част? Не, тя се отнася за съвсем друго време. Може да се търси само в посока сравнение между това какво се постига, когато... Извинявам се. Какво се постига, когато хората са честни и почтени и целта им е постигане на някакво обществено благо и сравнението с нашите управници, чиято цел е единствено трупане на пари и плечкосване. И какво се постига тогава? Това е възможното сравнение и това е и функцията на литературата да създава един свят, който да ни служи за сравнение с цел реалния свят да става по-добър. Нали, за това така са написани Айванхол, Тримата мускетари, Винето, знаете, любимата книга на един важен човек. И много други книги има, нали, хубаво написани. Те ни служат като някакъв идеал, към който се стремим. И по този начин изкуството движи света напред, чрез идеите. Иначе да сравнявате... Много ми е интересно как един IT специалист като вас, човек на професия с голямо бъдеще, която за нас изглежда наистина така футуристична, се обръща към миналото. Еми вижте, Здравка Евтимова, знаете, така успялата ни в момента писателка. На своя 60 годишен юбилей аз и бях там на представянето. Много приятно се получи. Тя каза нещо изключително така мъдро. Хората, на които им е дадено призванието да пишат, трябва да седнат да пишат, защото рано или късно ще го направят и няма смисъл да отлагат. От това не можеш да избягаш. И по същия начин и при мен. Аз на 42 години пуснах тази първата си книга в рамките на един исторически конкурс и поради тази причина книгата е историческа. Но желанието за писане съществува 15-20 години преди това. То е било потискано от стремежа за професионално израстване, което може би е постигнато в някаква степен. Но човек никога не може да избяга от това, което е казал дядо Господ, какво трябва да прави в живота. На мен явно ми е казал, че трябва да пиша книги, поне ако съдим по успеха на вече написаните. И аз за това го правя. А конкретната причина да е исторически роман, първата успешна книга, е просто дядо Господ пусна този конкурс за исторически роман. И аз се явих на него. И от този роман излезе този бестселър на издателство Лексикон. Ако бяха пуснали фантастика, щях да напиша нещо за фантастика. Господин Божилов, трябва наистина да правим така, че да ни позволим алчността да убие добротата във всеки един от нас. Напоследък, като че ли сме свидетели все повече на подобни неща? Вижте, това генерално би трябвало да е решено. В крайна сметка, след много перипетии, доброто все пак побеждава.
Нашия стремеж по-скоро е, трябва да е към това да намалим цената, която плащаме по пътя доброто да победи и да правим по възможност по-малко глупости и безумие. И по-малко да даваме на покварата на злото да, така, да виреят. За съжаление трябва да ви кажа, че в момента ние сме държава, която вирее основно злото, а добрите хора се мъчат да оцеляват. И ако може така да спечелят време, докато дойдат по-добри времена. Това е много тъжен момент и се надявам най-после да изгрее някакво слънце на тая държава. Надявам се, боря се, работя, плащам данъци, пиша книги, не знам, правя всичко, което е възможно. Не знам повече какво да направя, често да ви кажа. Надявам се някой горе да оцени всичко, което хората, което добрите хора правят. Благодаря ви. В най-скоро време ще ви очаквам да представим за другата тук наживо в нашето студио. Нека да мине карантината и този период, да го изживеем. Ще ви поканя в най-скоро време. Благодаря ви. Успех на романа. И аз ви благодаря. Той се казва Завета. Всичко хубаво. Благодаря.